без търговски дружества в здравеопазването. Второ, еднаква основна заплата за всички специалисти по здравни грижи, независимо от месторабота или собствеността на болницата. Две минимални работни заплати за страната. Трето, допълнителни възнаграждения и техните размери да са с регламентирани правила, в зависимост от натовареността. Четвърто, връщане на медицинските стандарти. Пето, нощен труд с почасово заплащане. Допълнително заплащане за работата в спешно и в интензивно отделение, клас прослужено време 1,2% за годината. Колективният трудов договор на национално ниво задължителен за всички структури в здравеопазването. Седмо, възможност за регламентирана сестринска и кинезитерапевтична практика. И осмо, промяна в категорията труд. Да се актуализират пътеките, защото в момента има много голяма разлика между някои от пътеките. Най-отговорните, най-рисковите пътеки са едни от най-ниско заплатените. Трето, така нареченото трето ниво, каквито сме ние, да получат адекватно заплащане. Ние получаваме по-ниско заплащане от болници с второ ниво. И освен това, да се въведат така наречените клинично свързани групи, т.е. в една пътека, колкото проблема се лекуват, толкова и да бъдат заплащани. И в клиничните пътеки да бъде включен труда на здравните работници. Това са изключително важни неща.